Вие сте с емисията Актуално на първата българска онлайн телевизия BBR TV. Аз съм Теменушка Мулова. Какво сме подготвили в емисията накратко? Школският звънец отекна в българските училища в Лондон. Английски полицаи на българското хоро в Портсмут. Влади Ампов графа на лондонска сцена с медиен партньор BBR TV. Първата бройка от съдехода Bentley by Tiger ще бъде подарена на кралицата на Великобритания Елизабет II. Уникално модно шоу представи модна къща Колчаков и Барба. Следват подробностите. Много детски смях и глъч кантеше в коридора на българското училище Розова долина в Лондон. След края на лятото, събрани от първия звънец на новата учебна година, с преповдигнато празнично настроение, родители и деца прекрачиха прага на едно от българските ни училища в английската столица. Срещнати от директорката на училището Милена Визенкова и преподавателите в школото, по стар български обичай с питка и здравец, децата и родителите се отправиха към класните стаи. Госпожа Везенкова плисна вода, за да върви всичко гладко и спокойно през учебната година. Състоя се първата родителска среща, на която педагозите разясниха как ще се работи през новата година. Припомнен бе редът и организацията в учебното заведение, след което започна и първият учебен час за тази година. Готови ли сте за новата учебна година? Абсолютно, вече сме напълно и 100% готови. Всеки момент очакваме децата да ги посрещнем с удоволствие. Намираме се в една от класните стаи, която изглежда много приветливо, много шарено и цветно. Искам да ви попитам, обновихте ли материалната база за новата учебна година и какво се случи преди започването на годината? Както всяка учебна година, в края на предходната година, оценяваме всичко, което сме свършили тогава. Задаваме си въпроса, добре ли се справихме, какво не направихме. И тогава, отговаряйки си на въпроса, какво не направихме, си поставяме целите за следващата учебна година и се подготвяме, за да го направим и него през настоящата учебна година. И аз смятам, че тази година ще бъде естествено по-добра и по-добра от предходните години. През тази учебна година колко деца са записани, тъй като попаднах на информация, че капацитетът на това училище е около 80 деца? Това е много стара информация, нямам никаква представа от кога е. Изминалата учебна година завършихме с 160 деца, които получиха диплома. За тази учебна година имаме записани още един първи клас, което го прави 180. Сега ще видим колко деца ще дойдат на първия учебен ден, защото това е много по-различно. Знаете, тук постоянно има семейства, които се местят в други райони, някои се връщат в България, в същото време идват нови.
Така че след около две седмици ще можем да направим окончателния списък с броя на децата. Тогава и подаваме информация към Министерството на образованието, тъй като ние сме лицензирано училище по министерско постановление и всяка година сме длъжни да правим това в началото на учебната година и също така в края на учебната година. Колко деца са завършили, колко деца са получили диплома, колко деца са се преместили и всякаква информация за всичко, което се е случило през учебната година. А да ви попитам, какво е отношението на родителите към българските училища зад граница и какви са очакванията на родителите от тези училища? Първо, винаги започвам с това, че българските училища в чужбина са по желание. Няма закон, постановление или нещо друго, което да накара едно българско семейство да заведе детето си на училище. Тоест, идвайки хората по желание, аз казвам семействата, тъй като родителя и детето трябва да имат желание, идвайки по желание тук, те имат положителна настройка, те са готови, родителите да помагат на децата си, колкото е възможно повече, така че до сега, от 2009 до сега, не съм срещнала нито един негативен коментар или забележка по повод на училищата, които ръководя, което ме прави страшно щастлива, защото рядко има такова, аз не го наричам това работа, защото за мен това е нещо съвсем друго, което да носи само положителни емоции. И това, в което се занимавам, българските училища, ми носят точно това, само положителни емоции. Всяко детенце ще получи другата или най-късно по-другата седмица 4 тетрадки. Първата ще бъде тетрадка по български език номер 1. След това, като свършим тетрадка по български език номер 1, ще работим в номер 2, но си мисля, че е по-добре първо да раздам 1. Здравейте! Искам да ви попитам с какви чувства прекрашвате прага на българското училище? Здравейте, искам да кажа от името, може би, на повечето майки, че всички сме много развълнувани и горди поради факта, че в Англия, в Лондон има няколко български училища. Аз съм сигурна, че не само този, но и всички останали класове ще бъдат пълни, защото децата идват с много голямо удоволствие. Не само защото научават и развиват своите умения да четат и да пишат на български, но и играят също много интересни игри и трупат факти за историята на България. А защо записахте вашето дете в българско училище и какви са вашите очаквания от българското училище? Ние сме редовни, от първи клас ходим на българско училище и смятам, че като българи, независимо в коя точка на света се намираме, един морален дълг е на всеки един родител да запознае детето си с българската култура, с българският език, с писане, четене и изобщо всичко свързано с българската култура и традиции. Защото смятам, че те се запазват и се предават на поколения по този начин. Изключително важно е и се радвам от факта, че всички българки водят децата си и мислят като мен. Пожелавам една успешна година, изпълнена с много детски усмивки и емоции. Благодаря, много успех също на училището и на всички деца тази година. Нито дъжд, нито вятър, нито слънце могат да оплашат българското сърце, трепкащо под мелодията на божествени български ритми. Който желае традициите ни да съществуват, ще дойде. Така се изразиха някои от присъстващите на организирането от Тихомир Тодоров и фолклорна група Здравец българско хоро в Портсмут, което събра около 300 родолюбци. Както организаторите бяха обещали по-рано, имаше много усмивки и добро настроение, топла храна, напитки и нови приятели. Веселбата бе толкова голяма, че дори английските полицаи, патрулиращи наблизо, тропнаха българско хорце и останаха очаровани от топлината, с която бяха посрещнати. На събитието присъстваха българи, дошли от Рединг, Саутхамптън, Мейстън, Лондон и други. Ето какво споделиха те пред нашата камера. В Англия живеем в Рединг и любовта към фолклора ни води тук. Научихме за събирането от нашия клуб, от нашата група по танци в Рединг и така решихме да се применим и да дойдем на събора. А от кой край в България сте? Това български народни носи от вашия край традиционни ли са? Не точно. Тази, с която аз съм облечена, е родопска. Аз съм от Свиленград, фактически би трябвало да бъде тракийска, но мъжа е с тракийска носия, докато малкият също е с родопска. Танцувате ли вкъщи и как той учи ли се? Има ли желание?
Вкъщи не точно, но танцуваме веднъж седмицата, в, както казах, в нашата група в Рединг и той също идва. Понякога се хваща, понякога не точно, но да, учи се. Отзовахме се на поканата на Портсмут, на техния клуб по народни танци. В Санхептън също имаме такъв клуб, макар че не съм много от танцуващите, но жена ми е една от инициаторките на Санхептън, фолклорната група от Санхептън. Обичаме народните танци и се отзовахме на поканата на Портсмут, които правят това прекрасно събиране днеска. Както разбрахме, имам доста хора дошли от Лондон, от различни градове, от Безинсток, въобще от, може да се каже, тук от цяла Англия, от южната част на Англия. Ами макар, че времето не е много прекрасно, типично за Англия, но българският дух се личи. И по всичко, което заснимате, което се вижда около мен, е, че все пак българското живее, макар и зад граница. Здравейте, здравейте на всички и на вашите зрители. Дойдохме по покана на организатори на това чудесно събитие, Тихомир. Много благодарим, искаме да му благодарим лично. Идваме от Саутхемптън, не много далече. Надявам се да има много повече такива прекрасни поводи, в които да се събираме, да се чува българска музика, да показваме и на англичаните, че ние може да се веселим, ние наистина може да се веселим. Аз съм директорка на българското училище в Саутхемптън. Това е една от организаторките. Може ли да дойдеш? Това е Теди, една от организаторките. Дойдохме и по другата причина е, че за втора година в Саутхемптън нашето българско училище Васил Левски отвари врати и дойдохме тук да се срещнаме с родителите, за да уточним подробностите, защото двете училища, Саутхемптън и Портсмут, се сливат в едно, те идват при нас, смисъл такъв, правим едно училище в Саутхемптън. Как бихте определили с една дума днешния ден? С една дума е трудно, аз съм многословна, но би го определила като брилянтен. Че по-често трябва да се организират подобни събития и мероприятия? Да, разбира се. Аз мисля, че организацията на ниво. Важното е, че всички хора са доволни. Има музика, има присъствие на много хора, има много скари. Това беше целта, да се събереме заедно. Ние имаме събиране на танцовите, които са в нашата област. Имаме танцове в Саутхемптън, в Богнор, в Портсмут, Island of Wild, Брайтън вече и ще имаме събиране в Мидълтън Уси, който му е приятно и желая, може и да заповяда, ако има и други танцови състави, които са в околностите, които не знаем. 26 септември в Мидълтън Уси, залата, която е в Мидълтън Уси. Имаме Българска асоциация и Българско училище АБВ, имаме Фейсбук, там ще бъде пусната цялата информация. И през училището в Саутхемптън, през техните фейсбуци, през фейсбука, който е на Портсмут и на групата на Здравец, от всякъде може да се вземе информация. Организатора на прекрасното събитие днес, Тихомир Тодоров. Кажете ми, какво ви провокира да организирате подобно мероприятие и лесно ли го осъществихте? Здравейте на всички. Първо искам да благодаря на всички хора, които са тук.
на вашата телевизия, благодарение на която може би това нямаше да се случи. А относно това, дали какво ме е провокирало, значи основно хилядите постове, които съм гледал във Фейсбук, където хората казват, стой далеч от българи. Не искам да е така и няма да е така. Значи тук всички са българи. Нали, аз не искам да стоя далеч от българи. Аз искам да се веселя с българи, искам да живея сред българи. Не искам хората да стоят далече един от друг. Другото, което ме е провокирало, това е любовта ми към танците. Значи не съм голямата работа, напротив, просто обичам да играя. Отскоро съм тук и не съм много наясно с нещата, законите. От колко време сте тук? Година и няколко месеца, 7-8 месеца. Не знам добре езика. Дали ми е било трудно? Да, лично на мен. На някой може би е било, ще да бъде много по-лесно да го направя, защото знае какво прави. Но на мен наистина ми беше трудно да го направя. Не бях сигурен колко хора ще дойдат, не бях сигурен във времето. Продължение на един месец, през няколко дена аз проверявах прогнозата, за да не би да се развали времето. Всеки Божи ден проверявах, нали, колко хора ще се включат в поста. И така, за мен не беше трудно, не беше лесно да го направя. В смисъл такъв, че предснявах се дали музиката ще допадне, нали, на по-голямата част. Знам, че винаги има недоволни и доволни. Исках музиката да е такава, че подбрана да има за всеки по нещо. Това са дребни неща и на някои може би изглеждат прости и лесни, но за мен не бяха. Нали, за мен беше важно, нали, това, което трябваше да се направи. И пак казвам, единственото, което така бих искал е да виждам много хора събрани на едно място, хора българи. Нали? И не било да стоим далеч от българите. Така както са сега всички тук, тук всички са българи, няма чужденци. Така че не вярвам в максимумата стой далеч от българи. Това е. Въпреки че времето, от което съм тук, не е много голямо, нямам достатъчно опит, успяхме да направим една групичка за народни танци тук в Портсмунд. Групата се казва Здравец и всъщност тя е организатора на това мероприятие. Същата така група направихме в Рединг. Много съм щастлив, че скоро отваря група на Ала Флайт на острова. Започнаха репетиции група в Брайтън, в Бърджес Хил, в Богно Реджес, в Саутхемптън има група, която е по-стара от нашата. Тя е може би на 2-3 години. Въобще по цялото южно към море, южния бряг, ще има групи, където ще играят български танци и това направим много щастлив. Искам един ден да ги видя всички събрани на едно място. Това е което искам. Може да звучи егоистично, но това искам аз. Искам да видя всички хора събрани тук, така, от тия групи. Благодаря.
Част от хората, присъединили се към организираната от BBR фондация екскурзия от Лондон до Портсмут, имаха възможност, освен да се насладят на българския фолклор и да посетят забележителностите в града, придружени от екскурзолода на BBR фондация. Шоу представи модна къща Колчаков и Барба в Лондон. Колекция Пролет-Лато с име Blossom разцъфна на модния подиум пред взискателните погледи на специалисти, креативни стилисти и почитатели на дизайнерската професия. Колекцията е вдъхновена от топлите и пастелни цветове, където всяко парченце е проектирано да предизвика деликатност и женственост. Използването на деликатна бродерия и луксозни платове отразява цветовете по разкошен начин в невероятен синхрон между класиката и съвременните тенденции. Символично на това пресъздава крехката женска красота. Светослав е един от най-завладяващите и успели дизайнери в британската столица. Роден е в Пловдив, но вече от десетилетия живее и твори в Лондон. Работил е за Александър Макуин, Бърбъри, бил е част от екипа на Vivienne Westwood. Туалети са с дизайна на българи не имат още Мадона, Дженнифър Анистън, Хайди Клум. От 2013 година Светослав има собствен лейбъл в партньорство с италянеца Емилио Барба. Заедно те сътворяват вълнуващи комбинации и демонстрират креативност. Със следващия репортаж ще ви потопим в света на красотата. Здравейте, поздравления за прекрасното ревю, на което можахме да се насладим днес. Висшата мода налага високи изисквания за качество и оригиналност. Как успяхте да утвърдите себе си като дизайнер? Ами аз винаги съм се занимавал с висша мода, още от както започнах. И още както пристигнах в Лондон преди 15 години. Така че много труд, добра практика. Но много труд. Колко напълно нови модела успявате да сътворите за една година и откъде черпите вдъхновение? Ами по принцип колекцията ни е, когато е висша мода, колекциите са по-малки, така че днес показахме 25. Значи две колекции в годината, около 50 годишно. Отделно, когато имаме частни клиенти, нали, проектираме за тях специално. Вдъхновение от всякъде. Всякъде, както тази колекция, която се казва Blossom, цялата идея дойде от Blossom Япония, в японското изкуство, японските рисунки с Blossom, където е на висока почет. Така се вдъхновихме, да. С какви материали по принцип обичате да работите? Прима, задължително. Няма нищо изкуствено като материал. Дантела. Много обичам да работя с дантела, но най-вече работим с бродерии. Всичко е ръчно изработено, както изисква висшата мода, да. Черпите ли вдъхновение от облеклата на различни нации и култури? По принцип, да. Както миналата година колекцията ни Rose Garden беше вдъхновена от българските рози и българската жена, да. Но този път бихме казали, да, Япония. Смятате ли да представите колекцията си на българска публика? Ако ни поканят от България, с удоволствие. В смисъл, ние бяхме поканени да представим колекция миналото година на Златната игла, но за съжаление поради бизия скеджуал не можахме да се вместим. Може би, ако ни поканат тази година, ще участваме. Но да, нямам нищо против да покажа колекция в България. Разбира се, ще е удоволствие за мен да знам, че има хора, които оценяват моята работа пак в България, откъдето съм тръгнал. Чудесно, че вие пазите своите... Разбира се, не можеш да забравиш откъде си тръгнал. Винаги се връщаш към корените си, така че къде смятате да изложите
вашите модели след ревюто, за да може всеки един любител да се докосне до тях? Ами, значи, до вечера, всъщност от утре, част от колекцията ще бъде изложена за една седмица в Ми Хотел, срещу Somerset House, който се води Fashion Hotel-ът на Лондон. И за целият период на London Fashion Week ще бъде изложена в фойето на хотела. За тези, които не можаха да дойдат и да видят днес. Благодаря ви и накрая да завършим с едно пожелание към всички зрители на BBR TV. Гледайте BBR TV. Българските емигранти в Турция са изпратили в родината около 830 милиона долара през 2014 година, формирайки близо 1,5% от брутния вътрешен продукт на България, еквивалентен на около 55,7 милиарда долара. Средният емигрант от България в Турция изпраща у нас около 1200 долара годишно. Това разкрива интерактивната карта на мигрантските трансфери в света на базата на данни на Световната банка, изготвена от списание Time. Турция е следвана от Испания. На трето място е Германия с трансфери за общо 113 милиона долара към България през миналата година. На четвърто са Съединените американски щати с обща сума от 97 милиона долара, а на пето е Великобритания с 74 милиона долара. Германската верига за търговия на дребно Lidl разширява ценовата си война във Великобритания. Тя става първата компания от сектора, която обявява, че ще увеличи с около 1200 паунда на година заплащането на голяма част от своите 17 000 служители на острова. Lidl увеличава натиска над конкурентите в Англия и ще увеличи с 1200 паунда годишното заплащане на голяма част от своите 17 000 служители в страната. По този начин признаваме, че всеки отделен служител е интегрална част от екипа на Lidl и че приносът на всеки един е от съществено значение, пояснява директорът на Lidl за Великобритания Рони Готшлих. По думите му, служителите на компанията ще бъдат сред най-добрите платени в сектора на супермаркетите. Така, в обширна част на острова, минималната заплата на час се покачва средно до 8 лири и 20 пенса, а в Лондон до 9 лири и 35 пенса. В момента Lidl плаща по 7 лири и 30 пенса на час извън Лондон и по 8 лири и 3 пенса в столицата. Така, с новите тарифи заплащането в Lidl е с почти 1 лира над това на конкуренцията. Новите равнища са над задължителното минимално заплащане, което британското правителство въвежда от април до година за служителите над 25 години. Компанията посочи, че вдигането на заплащането ще изтрува допълнително 9 милиона лири на година. Германските дискаунтери Lidl и Aldi от години водят агресивна ценова война във Великобритания и промениха съществено ландшафта в този бранш. Всички местни големи конкуренти, сред които са Tesco, Asda, Sainsbury's и Morrisons, отчитат спадове и намаляващ брой клиенти, докато Aldi и Lidl се радват на сериозни ръстове. Във Великобритания Lidl има около 600 магазина, но възнамерява да увеличи броя им значително. Той 20 000 британци са се възползвали от правителствената схема за покупка на имот. Над 95% от продажбите със съдействието на правителствената програма са извън Лондон, а 50% са за нови жилища. Правителствената схема за подпомагане на купувачите на първи собствен дом във Великобритания е подкрепила близо 120 000 души, откакто е създадена, съобщава онлайн изданието PropertyWire.com. Най-много купувачи, 80% от всички, са се възползвали от схемата за гарантиране на ипотечните кредити. Очаква се допълнителен тласък на пазара да даде новата схема за подкрепа на строителни асоциации, която ще стартира от 1 декември. Тя вече е подкрепена от 6 водещи ипотечни кредитора в страната – Barclays, Lloyds Bank, Nationwide, NatWest, Santander и Virgin Money. Въпреки това, Великобритания е най-лошият пазар за купувачите на първи собствен дом, сочат резултатите от международното проучване на ING, цитирано от онлайн изданието TheMoveChannel.com. Компанията е анкетирала 15 000 души в 15 държави, за да разбере мнението на широката общественост за цените на жилищата и достъпността им.
Данните показват, че за 4 от всеки 5 участници в изследването в момента е трудно да си купят нов дом, въпреки че икономиката се възстановява от рецесията. Испания е вторият най-недостъпен пазар. Трета е Белгия с 87% от участниците в проучването. Един силен пазар на жилища може да се разглежда като знак за икономически просперитет на нацията. Въпреки това, заради недостъпността на пазара, за по-младите купувачи 72% от анкетираните, които са наематели на жилище в момента, вярват, че за обществото ще бъде от полза, ако цените на жилищата се понижат. Това се усеща най-силно в Испания, Великобритания и Франция. Първата бройка от съдехода Bentley Bed Tiger ще бъде подарена на кралицата на Великобритания Елизабет II. Това стана ясно в кулоарите на изложението във Франкфурт, където британският производител представи първия в историята си кросовър. Да притежават специалната машина са се борили шейхове, футболисти и поп-звезди, но в крайна сметка изпълнителният директор на Bentley, Волфганг Дюрхаймер, призна, че тя ще бъде връчена на кралската особа. Стойността на автомобила не бе съобщена, но се знае, че той е от специалната стартова серия First Edition, която стартира от 352 000 щатски долара. Това е близо с 100 000 долара повече от стандартния вариант. Дюрхаймер разкри, че автомобилът ще бъде изпратен в шотландските владения на Елизабет II, по-точно в ловният замък Балморал в Абърдиншър, където пътищата са отлични за съдехода Бентайга. Топ-менеджерът не изключи възможността 87-годишната кралица сама да седне макар и за малко зад вулана на автомобила. Известно е, че Елизабет II е изкарала шофьорски курсове още преди Втората световна война и често управлява колите от своя голям гараж. Именно заради клиенти като нея, Bentley са включили към опциите за Bentayga специална електрическа стълбичка, която струва 3100 долара. Всъщност, Bentley Bentayga ще е първият SUV автомобил в кралският гараж от марка различна от Land Rover. Кралицата разполага с направена по поръчка лимузина на британската марка. Тя е на базата на Arnage с V8 мотор, развиващ 400 конски сили. На свой ред, Bentayga разполага с 608 конски сили и може да развие 301 км в час. Към момента над 3600 бройки от първият кросровър на Bentayga вече са изкупени от клиенти, което по думите на Дюрхаймер надхвърля годишните производствени възможности на завода на компанията. Само месец остава до грандиозния концерт на ансамбъл Божествени български ритми. На 25 октомври 2015 година от 16 часа в Мюфюрт Арт Център колоритът на българския фолклор ще разцъфти с пълната си неповторимост. В трепот на очакване на голямото събитие са участници и организатори. Българската диаспора в британската столица проявява изключителен интерес към събитието, споделят организаторите, отчитайки продажбите на билетите. Броят им вече е с ограничен брой. Побързайте! Легендата Васил Найденов и неповторимата Силвия Кацарова за първи път ще пеят заедно на лондонска сцена с медийната подкрепа на BBR TV. Не пропускайте този исторически концерт в неповторимата зала Трокси. Билетите за концерта на 21 ноември вече са пуснати в продажба. BBR TV е медиен партньор на още едно голямо събитие в английската столица. Само след броени дни пред българите в Лондон ще пее Влади Ампов графа. Здравейте, аз съм Влади графа. На 27 септември ще бъда в Лондон. Ще изнесем концерт в зала Скала с музикантите Мирослав Иванов и Росен Ватев. Концертът е с медийното съдействие на BBR TV Лондон. Чао, чао, очаквам ви там! BBR TV стартира новата си рубрика Hotspot. Това ще бъде вашата рубрика, уважаеми зрители. Всеки от вас, който снима интересен момент, любопитно събитие или впечатляваща случка, може да изпрати снимката, кадрите или краткия си разказ на актуално @bbrtv.co.uk или на сайта на телевизията. В края на всеки месец рубриката Hotspot ще излучи победител, за който сме подготвили страхотни награди, сред които екскурзии и концертни билети. Няма ограничения във формата на материалите или кадрите. От вас репортерският поглед, от нас наградите. Участвайте и споделете куриозите от деня си с нас в Hotspot.
Това подготви за вас екипът на Актуално. Слънчева седмица и ползотворни дела. От мен Теменушка Мулова. Бъдете здрави!
Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли в Българският културен институт в Лондон. Днес имаме огромната чест с нас да бъде Росен Крамфилов, млад поет, писател, музикант и син на известният художник Кольо Крамфилов. Welcome and good evening everyone. We welcome our guest Rosen Krumfield tonight, which is a great honor for us, who is a writer and a poet and the son of the famous Bulgarian artist whose art you see on the walls, Kolo Krumfield. Welcome. Много може да се каже за това дуо от баща и син, Коли и Росен Крамфилов. Дуо може да звучи малко глупаво, но от първия момент, когато видите сина, незабавно разпознавате бащата. It was actually my little speech, so it was kind of coming from me. What I wanted to say is that it was interesting because I know Koli myself because we went to school together. And I was, the second I saw even a picture of you, Rosen, and I recognized him, and you know, it's not even about looks, it's about that you can see the burning desire to like demolish all conventions and feed the hungry and write poetry and participate in the revolution. So I definitely saw that right away. I'm really glad you're here. Така, значи от думите на Ива разбираме, че тя се познава с Коли, всъщност веднага в момента, в който е видял Росен, разпознава баща му. Когато изгубя думите си пред висотата на своя себе подобен, разбирам, че Бог го има. Разбирам, че Бог го има. When I lose my words upon the higher state of another, I know there is a God. I know there is a God. Precious and fragile things need special handling. My God will help with them to you. Имало едно време един обичен, който някога обитавал нашите земи малко повече от един век, от половин век. Той бил художник. Такава била неговата карма, неговото прикритие, неговият талант, даден му от създателя. Обичният имал таен план да избяга от дома си още на 11 годишна възраст, тъй като имал непоносимо детство. Майка му била жена на 3 пъти. Вторият му баща бил кошмарен човек. Постоянно го наказвал и упражнявал насилие върху него, но той никога не се е пречупил. Веднъж тиранинът понечил да го залее с тенджера врящо рис, но вместо това кипящата смес попарила неговата собствена злоба и кожата му започнала да окапва на парцали. Скоро след това умрял. Дошъл третият баща, за когото поколението мълчи и досега. Постепенно обичният започнал да разбира, че е на щат при Господ. Рисунките в скиците му оживявали и започвали да спорят с него, но той гръмко им се смеял. През следващите няколко години завършил художествено училище, но така и не стъпил в академията. Влюбването му попречило да бъде като другите. Имал бурни отношения с майката на своя единствен наследник, които продължили около 8 години. Няма да обяснявам подробности около разтрогването на техния свещен съюз. Също така няма да говоря за физическата и духовната изневяра между половете. Аз съм никой, за да обяснявам какво е грях. Затова няма да навлизам в детайли. Здравейте, приятели на BBR TV. Това е предаването Творецът в мен. И днес отново гостуваме в Българският културен институт, където съпреживяхме една лична история, претворена в думи. За какви думи става въпрос и за какво споделяне, ще помоля сега моят гост да ни сподели. Би ли се представил? Как да се представя? Росен Крамфилов. Понякога писател, понякога поет, понякога певец. От всичко, което мога по-малко или по-много, както тази вечер. Това, за което ти говориш, всъщност е
Тази вечер за мен лично е, може би, най-специалното представяне на романа ми Колене. Не само защото е в Лондон, но и защото така много, много топло и много сърдечно бях посрещнат от Българския културен институт, за което съм изключително благодарен на госпожа Светла Дионисиева. Хубаво е, когато човек избяга поне за 2-3 дена от мръсната черна българска действителност и натрупа малко вдъхновение отвън, от истинската Европа. Гостите тук видях, че изведнъж се почувстваха страшно емоционални. От твоята книга лъхаше толкова много болка в началото, след това толкова много. Все едно се роди от огъня, в който сам си изгарял. Много добре си го разбра. Аз самия не бих могъл да го кажа даже толкова добре. Супер. Да, в общи линии тази книга е една голяма изповед и едно съпреживяване на преживяното, след като аз загубих баща ми, Кольо Карамфилов. Просто беше неизбежно да не напише тази книга. Първите 40-50 страници се появиха изведнъж, буквално за няколко нощи. После започна един период от 8 месеца, в който просто не си лягах нощно време, пишех от 3 до 6. И така, добре, че моята прекрасна приятелка Йо прояви разбиране към мен и ме изтърпя. А защо книгата се казва Колене? И това всъщност е едно много многозначно заглавие. Когато баща ми навърши 50 години, всъщност той си остана на 50 за кова тази възраст, половин век, както аз обичам да казвам. Имаше много хора в галерията, където си отпразнувал рождения ден. И той в един момент се отдръпна от всички, дойде при мен и каза: сине, имам една бойна задача за теб. И аз му викам: каква бе, баща ми? Той казва: трябва да си напиша биографията, която ще се казва Колене. И аз много се чудих тогава, защо избра точно това заглавие. Той ми обясни, че всъщност е Колене, Колене и Колене, като не дей Колене, не го прави. Ето уважение към него, просто реших да запази това заглавие. Това не е автобиографичен роман за Кольо Карамфилов, изцяло, както някои хора казват. Това е по-скоро една лична моя синовна изповед, преплетена с така достатъчно, може да се каже, текстуална информация за това кой е бил той, извън артистизма му, извън целият авангард, който той внесе в изкуството. Извън това, баща ми преди всичко беше баща. Много обичан. Той като че ли е прелял в тебе цялата си творческа същност, цялото си вдъхновение. Ти си сякаш канал за неговата душа. Не само, това е въпрос на възпитание, на каляване на духа. На това да научиш детето си, да научиш наследника си, кое е онова нещо в този живот, което е по-значимо от всичко земно. А то е именно добротата. And I don't know, there is so much to say about Ross, and he's so young and already published three books. And he's done so much. He writes poetry, as I said, and prosa, and he performs. He will do that a little bit later for us. За Росен може да се кажат много неща. Той е надарен с страшно много таланти. Издава вече 3 книги. Пише, пее, събирач на човешки материал. И въпреки, че е болезнено и предизвикателно, тяхното изкуство в много отношения са и празник на живота. Изкуството на Росен и на Кольо. Кольо Карамфилов graduated, if I remember correctly, 82. And from the Plovdiv College of Theater and Set Design, already 83 he started doing big exhibitions and winning awards. I remember that because I used to really look up to him. He works in this technique which is very very rare. He's like a proper old fashioned traditional printmaker, and you very rarely see that kind of art anymore because it takes forever to do those works.
And every time you do a print, it works in individual levels. There is a difference between even the parts of the edition. So he's exhibited in Paris and Warsaw and a lot of Japan, a lot of other countries. In 1990, he founded the avant-garde group Edge, and in 1995, the famous art collective Disco 95. Така, Кольо Карамфилов е завършил по Пловдивската гимназия сценични кадри през 1982 година. Той е имал над 30 самостоятелни изложби и много групови изложби в България и чужбина. Излага във Варшава, Париж, Виена, Япония и много други места. През 1990 година той основава авангардната група Edge, а през 1995 колектива Disco 95. Главата, която прочета, се казва Тайната вечеря. Мъж и момче намират се в затвора на галерия. Момчето е седнало на висок стол, а мъжът стои изправен до него. Двамата поразително си прилиш. Звучи Something I can never have на Nine Inch Nails. Уредбата е усилена над допустимия максимум. Момчето изглежда бледо. Кожата му прилича на платно, живопис. Мъжът бие скоч. Навярно деветията вечерта. Това няма никакво значение. Гласът на Трент Резнър пропуква стените на помещението. Мъжът полага десницата си на рамото на момчето. Как си, сине? Отронва той в ухото му. Липсваш ми, е отговорът. След тези думи, момчето внимателно изважда метална запалка от джоба на дънките си и взема една от цигарите на мъжа. Камъчето, което би следвало да произведе искра, заяжда. Тогава мъжът взема кибрид от бара встрани и смело драсва една клечка. Пламъкът запалва цигарата. Сетне мъжът изгасва горящата клечка с уста. Момчето гледа с възхищение. Как го правиш? Пита то. Много е лесно, отвръща мъжът и повтаря действието. Не боли ли? Смелостта боли, ангел мой. Пауза. Дим. Кога ще се върнеш? Пръстите на мъжа шумно изпукват. Тогава той опира чело от челото на своето отражение. Известно време запазва мълчание, след което изрича. Аз никога не съм си тръгвал. Тази реплика осмисля остатъкът от историята. Благодаря. Може ли да се каже, че колене е като огледало, в което се вижда отражението на твоята собствена трансформация? Да, така е. Абсолютно съм съгласен с това нещо. Да не забравяме все пак, че до тебе има един много важен човек на този етап, който те подкрепяше през цялото време след твоята загуба. И това е твоята приятелка. Да, между другото, Господа е благослови, тя е невероятен човек и аз съм много щастлив от всяка секунда, всяка минута, всеки час, всеки ден с нея. Просто защото такива хора като нея се намират много рядко, може би веднъж се раждат дори. Ако решим сега да избягаме малко от болката, която неминуемо е била първата искра за започне цялото това творчество,
Можем ли сега да прехвърлим малко в романтичната страна на твоя живот? Разкажи ни малко повече как се запознахте и още как пламна тази прекрасна любов между вас? Ние имаме много странно запознанство. Аз 2012 година заминах да уча в Виена английска филология. И от тогава още с пристигането ми, буквално на следващия месец, съвсем случайно получих първото съобщение от нея. То беше нещо съвсем човешко, съвсем нормално. Пишеше ми: здравейте, аз съм Йорданка, четох някакви ваши стихове. Това говорихме си на вие и на втората вечер вече бяхме осъмнали заедно в 5 мое време и 6 нейно. И така се почна едно дълго 8-9 месечно запознанство, опознаване. До момента, в който се запознахме на едно ново възлово място, а именно къщата на баща ми в Садово. Та така, ние сме много свързани, изобщо нашата история е много свързана и с баща ми и с повечето значими неща в моя живот. Изглежда, че срещата ви е била съдбовна и всеки един е като главен герой. Така, аз мисля, че понякога, не понякога всъщност, Господ винаги си знае работата и подобна среща не би могла да бъде случайна. Аз знам, че просто идват някакви моменти, в които човек се нуждае от близък човек до себе си. Дори близък човек бих казал, че е слабо да се каже. И за мен е просто един ангел, който се спусна до мен в този момент и ме спаси. Когато човек е в най-голямата си болка, има нужда от някой, на когото да се довери, на когото да се остави в ръцете. Нали така? Гледам да опазя възможно най-дългота любов и ми е изключително важно, изключително важно ми е аз и Йо да бъдем щастливи и да не губим времето си в тъга, да не губим времето си в нищо друго, освен в чисто и просто щастие. Определяш ли себе си като войн? Тъпо е да се самоопределям, но но да, може би живота ме е направил такъв. Мисля, че съдбата ми е достатъчно усеяна с натрошени огледала, за да съм се порязал немалко пъти и да ми се е наложило да се замисля за доста съществени, доста значими неща в този живот. И да, въобще ни наложи ми се да порасна доста по-бързо от връстниците си. Наложи ми се дори да остарея доста бързо. Стряскащо звучи, аз съм на 22 години, но смея да твърдя, че съм видял доста. So what you see before you here is the Shakespeare sonnet series. So every one of those prints, etchings, they're done in one of those sonnets, and they're from 140 sonnet 143 to sonnet 154. There is a box as well, the collection. Beautiful wooden box collection of all the prints in the series as well. And Rossin is here to talk about his book, Polonais, which means knees, and it's a biographical book. When I read it the first time, I had this expression in my head, it was painfully precise, because it's a confession book. I definitely recommend it. We'll try to make sure it gets translated as well. Yeah. We have some translation of some parts of it, yeah. Some parts. Това, което виждате на стените на галерия София, е серията Шекспирови сонати от сонети. Това са сонети от номер 143 до номер 154. А тук това е една ексклузивна сбирка на сонетите в една дървена кутия с оригинали вътре, която също ще можете да си закупите след събитието, ако някой се интересува. А пък Росен е тук наш специален гост, не само за да представи изкуството на баща си, а да представи своята книга Колене и Стереотишина. Колене, всъщност това е една, доколкото разбирам, като прочетах началото на книги, това е една игра на думи, защото не само колене, ни коле, не, да. Така че с нетърпение чакаме да чуем неговото творчество. Ще го чуете на български и на английски език. Така че се надяваме скоро да има английско издание. Така, нека дадем думата на Колю. Нямам спомен точно кога се запознахме, но е завинаги.
Обичам те така, както не съм обичал преди да се родя. Задръжме дваните си ангелски, безмерно имай ме. Обичам те така, както не съм обичал преди да се родя. Едва 20 години по-късно осъзнах значимостта. Обичам те така, както не съм обичал преди да се родя. Жадувам с нежност твоята светлосянка, штрих, акварел. Обичам те така, както не съм обичал преди да се родя. Вярата в Христос е вярата в сънуването, моя любов. Обичам те така, както не съм обичал преди да се родя. Познавам аленото сяние на болотата, когато идваш. Обичам те така, както не съм обичал преди да се родя. Чуй писъците вътре в сърцевината, когато си отиваш. Чакам татко да се завърне. Ще чакам колкото е необходимо. Ще чакам докато остарея. Ще пусна брада до коленете. Ще посребрея. Ще слушам как пищащите линейки пресичат булеварда. Ще преживея един по един всички потопи. Ще препрочета безсмъртните книги, които ме накараха да поудея. Ще му хлясам като тютюн. Ще пресърна като кладенец. Бръчките ще осеят страните ми. Белезите ми ще отстъпят през старостта. Ще държа ръката на Йо, докато остарявам. Тя ще държи моята. Ще приличаме на две вълшебни стари дървета, сплели клони пред смъртна ласка. Листата ни ще окапят, ветровете ще ни прекършат, сланата ще ни попари, но ние не ще се пуснем. Стоя изправен до вратата. Татко още го няма. Прахта по предетата доказва, че са минали десетилетия. Йордания сяда с кута ми. Целуваме, целувам я. Еднакви сме. Докосвам с внимание косите й. Заравям кокалестите си пръсти в тях. Тя погава лицето ми. После отива до чешмата и се измива ръцете. Бебешки плач оглася детската стая. Аз съм баща. Стоя изправен до вратата. Къде е татко? Защо се бави? Мускулните влакна пламват. Чувството е непоносимо. Сърцето ми бие слабо, но очистено. Йо-Йо Ма предлага да ми помогне да си легна. Отказвам. Тя се опитва да ми каже нещо, което слуховите рецептори не приемат. Отивам в банята, заключвам, пускам водата и започвам да се бръсна. За първи път го правя без чужда помощ. Порязвам се. Мивката прокървява. Пяната за бръснене става розова. Вземам туалетна хартия и я попивам. Поглеждайки отражението си зад огледалото, изпадам в крещяща истерия. Стоя изправен до вратата. Доживял съм дълбоки стърнини в очакване. Пипам кожата си. Не мога да се сетя на каква възраст съм. Йордания също няма спомени. Кого чакам всъщност? Татко. През шпионката подушвам мириса на неговите цигари. Ключът влиза в ключалката и превърта. Стоя до вратата изправен. Татко ще се върне, когато аз тръгна. Благодаря много. I'll wait until I get old. I'll grow a beard down to my knees. I'll go gray. I'll listen to the shrieking ambulances crossing the boulevard. I'll live through all the flutes one by one. I'll retreat. Какво е твоето вдъхновение към хората, които гледат в момента? Това, което би ги повдигнало и накарало да не се предават, каквото и да става? Не знам, честно казано, защото аз самия имам моменти, в които изпадам в разни дупки, чисто психологически, не само заради загубата на татко, но и заради това, че не знам, системата в България много ме уморява. Почва да ми става много тясно. И адски тъпо, защото не съм единственият талантлив човек в държавата. Повярвайте ми, има много такива като мене и истината е, че всички ние сме ощетени. И на всеки един от нас ни се налага да живее много по-недостойно, отколкото би трябвало. Аз съм в Лондон само 2 дни и
веднага виждам разликата в обществото, в отношението, в... Тук хората са възпитани по природа. И съм аз щастлив, че има възможност да преживея културен шок. Ти също много пееш, занимаваш се с пеене. Кажи ни малко за тази част от живота си. Доста години. 2009 година беше първото ми сериозно участие с група D2 на една сцена. Всъщност вокала на D2 Дидо е човека, на който дължа по-голямата част от нещата, които съм научил, свързани с пеенето. Той ме запали по истинските банди. Той ме запали по алтернативния рок. И да, щастлив съм, че по някакъв начин владея най-универсалното изкуство. Първо източника на всички изкуства, именно музиката. Прекрасно казано. Благодарим ти много за това интервю и се надяваме да срещнем отново. Какви са ти бъдещите планове? Пиша в момента един любовен роман, но честно казано не знам дали появата на новата ми стихотбирка няма да го изпревари. Имам почти събрана стихотбирка и много се чуда дали да я пускам скоро или да изчакам малко. Ще ви. Когато оздрее, вероятно, тя сама ще си ще се роди. Обичам да си давам нужното време, да не се пресирам, защото само тогава нещата се получават така, както трябва. Последен въпрос. Кой е творецът в теб? Аз. И Бог. Тоест Бог и аз. Прекрасно казано. Благодаря ти много и до нови срещи. Благодаря.